И съвсем накратко да кажа каква е схемата, по която е извършвана престъпната дейност. Разбира се, това е наистина разследване изключително сложно и продължаваме да събираме доказателства, но като цяло сме установили, че се касае за организирани престъпни групи, действащи на територията на страните членки на Европейския съюз и Македония, които основно се занимават с контрабанда. За да успеят обаче и за да не плащат мита и акциз, им е било необходимо на участниците в групата законосъобразно приключване на митнически режими. Така установили сме по категоричен начин, че въпреки, че стоките не влизат на територията на Република България, в Република България се обмитяват, в кавички бих казала, т.е. приключват се официално транзитите, а в действителност такива стоки не са навлезли на територията на България, нито пък е извършена фактическа проверка или физическа на съответните камиони. Това се е случвало благодарение на уменията на един млад хакер, на един млад компютърен специалист, който е на 25-6 години, който е създал софтуер специален и който с помощта на флашки е предавал на различни лица. И посредством флашките и инсталирането на този софтуер, който наричаме ние вирус, е било възможно чрез отдалечен достъп да се манипулира системата на агенция Митници и да се приключват различни транзити.